Над 20 000 български деца имат проблеми в развитието си. Повече от 15 години Карин Дом във Варна предоставя безплатни услуги за деца с различни проблеми в развитието си. С помощта на специалистите в дома, годишно над 150 деца се учат да говорят, да ходят, да общуват, играят и се забавляват. Александър е на 5 години. ДЦП е водещата му диагноза, има епилепсия. Той не може да седи, не може да ходи, не може да си ползва ръцете, не може да хваща, да се храни сам и не може нищо. Той казва да и не. Показва с поглед много неща и даже си говорим за по доста сложни проблеми. Понякога му се чудя как може да е толкова усмихнат, защото много е позитивен, въпреки състоянието, в което се намира, той е тотално зависим. Обаче пък винаги е благодарен, усмихнат и добро настроение. Той се чувства супер тук, защото тук е единственото място, където всички се стараят да го разбират. Той е много благодарен, понеже всичко му е трудно и ако някой му обръща внимание, да му четат книга или каквото и да било, той е щастлив и участва. Лъчко дойде в Карин Дом на 8 месеца. Фактически идва вече година и половина. Той е с диплегия, но когато дойде, диагнозата му беше квадрипареза, т.е. бяха засегнати 4-те крайника. Не можеше да седи добре. Ръчичките му бяха свити в юмручета, дори главата не държеше добре. Сега вече качваме стълби, правим крачки, ходим с проходилка. Напредна доста. Седи добре, така държи добре тялото. Надявам се и да проходи. Лъчо обича да идва в Карин Дом. Обича да играе с мен, защото ние тук идваме за да играем. Всичко е в игрова форма. Децата, такава е мотивацията на децата. Той е много музикален и е много слънчев и любвеобилен. Непрекъснато ни целува. Добре комуникира, много е забавен. Когато порасне, се надявам да се реализира в живота, да има професия. Струва ми се, че има талант в сферата на изкуствата. Пее добре, много е музикален. Да е щастлив, да е уверен в себе си, със самочувствие, както всеки друг човек. За съжаление, още над 100 деца с различни проблеми искат да посещават центъра, но за това са необходими допълнителни средства. Част от вашите дарения ще дадат шанси на тези деца да получат адекватна помощ. Карин Дом и неговите малки обитатели се нуждаят от вашата подкрепа. Помогнете им! Дами и господа, това е Карин Дом. Един оазис в пустинята на безразличието. И аз лично съм горд, че тази вечер задачата ни е да помогнем точно на едно такова място. Сега искам да ви представя един изключителен човек, потомък на стар български род, дипломат от кариерата, човекът, който заедно с семейството си дарява къщата им във Варна, за да бъде превърната в един от най-добрите центрове на Балканите за деца с проблеми в развитието си. Господин Иван Станчов. Добър вечер и добре дошли при нас, господин Станчов. Как се чувствате? Много добре, мерси. Видяхме всички заедно това видео. Как ще го коментирате? Много се радвам, че е направено в градината. Ние се гордеем с градина. Идеята е децата да имат място, където да разберат какво е екология, какво е цвете и където могат да се интегрират с други деца. Познавате ли ги тези деца? Знаете ли ги по имена? Познавам ги. Не всичките, познавам ги. Един беше Сашко в количката и той е чудесен. Вие общувате с децата? Да. Трябва. А как стигнахте до тази идея да превърнете фамилната си къща в дом и център за деца в проблеми в развитието си? Това нещо стана доста внезапно. Ние имахме една прекрасна първа братовчетка, която се казваше Карин.
Карин се роди с церебрален парализ и имаше само една ръка, която се движеше, който ти помагаше да може да чете. Научи се 4 езика. Не говореше лесно, но говореше. И най-хубавото при Карин беше, че беше много щедра, никога не се оплакваше. Казва, да помогнем на другия. И затова някак си изниква идеята, че ако някой ден държавата ни върне къщата на дядо ми, на баба ми, нейната баба, във Варна, ще направим нещо за Карин, за хора като Карин. Добре. Как функционира днес дома? Откъде се намират средства за децата? Видяхме тук над 30 деца. Колко са децата вътре? Зависи от дена. 35, 50, някои са болни, някои пъти, някои не стигат. Но те съм към 35-40 деца на ден. Как функционира? Ние работим от 15 години. Първата идея беше този дом да е дом, където децата да живеят. Бързо разбрах, че в Варна има много празни, тогава имало, преди 15 години, много празни легла в майка и дете, в болницата, в академията и т.н. И си казах, аз такива средства нямам да купа, да инвестирам в легла. Защо децата не останат вкъщи и ние да вземем едно микробуще, да отидем до къща, да вземем детето и да помогнем на родителите с терапия, с логотерапия, с обучение децата, евентуално да отидат на училище. Това е идеята. Господин Станчов, вие не само сте дарили дома на семейството ви, но и сега продължавате, нали така? Да. Ако правилно съм разбрал, и сега продължавате да помагате. Как? Какво? Ами, какво ви мотивира даже да продължавате? Моята предимно набиране на пари. Ние всички се разхождаме, давайте. Дават ли? И има много хора, които са щедри. Много. Има и богати, има и бедни, които дават. Аз ви казвам, въпросът не е колко, въпросът е някой дал, помогнал. Добре, защо решихте да се посветите на тази кауза? Какво ви дава лично тя на вас? Вие сте живял толкова много и сте видял толкова много. Мисля, че това е култура. Това е въпрос на нещо, което съм се научил от прадядо си. В България на времето хората са били, мисля, много щедри и винаги са помагали. Има дори Свищов, откъдето идва нашия род, се казва града на дарителите. Прадядо ми е помогнал на училището Свищов, помогнал на читалището, първото читалище, помогнал на църквата на Фичето. И това е нещо, което си научил от дете и знаеш, че е добре да дариш. Добре. Ще ни разказвате още. Това нещо в България се позагуби и нашето предаване тази вечер, Нова телевизия и други медии, разбира се, правят кой колкото може според силите му и бием камбаната, опитваме се да възвърнем дарителството, добрия жест. Кой урок още обаче не сме научили? От страна Карин дом и всички в Карин дом, от страна на родителите и децата, искам да благодаря на телевизията и на медиите. Медиите винаги много са им помогли. Добре. Ще ни разказвате пак, ще имаме една специална и за вас. Дами и господа, разговорът ми с господин Станчов ще продължи след малко, когато тук при нас ще дойде едно от децата, чийто живот този мъж е променил. Тя казва, че сега се чувства като принцеса, а Карин дом е нейният двор.